Здравейте, скъпи приятели на моя YouTube канал. Първо да благодаря на всички зрители до момента, на всички, които споделяте, коментирате, харесвате видеята и така помагате да достигнат до повече хора. Благодаря на тези, които помагате чрез Patreon, на Revolut и членство в канала. Следващата тема, която ще предложа на вашето внимание, е свързана с ужасяващия атентат край Москва. По темата поканих за събеседник професор Татяна Дронзина, която има задълбочени трудове на тема радикализация, на тема ислямска държава, жените в ислямска държава. И тъй като ислямска държава пое отговорност за този атентат, реших, че и на база информацията, която получаваме, която не е много и е разнопосочна, да направим разговор с човек, който е изследвал ислямска държава. Здравейте, професор Дронзина. Добър ден. Да започнем оттам. На база на това, което се спуска като информация, може ли да се профилира и да се отговори категорично, че действително с ислямска държава стои зад атентата? Когато става въпрос за тероризъм, отговорите, окончателните отговори са твърде рисковани, но на мен този атентат наистина ми прилича на организиран от международна терористична организация, защо не е ислямска държава. Във всеки случай, без да мога да го изключа напълно, съм склонна да смятам, че това не са някои от местните терористични организации, свързани с севера, с Чечения или с някои от републиките, Кавказските републики, защото всеки, който си спомня терористичния акт от Дубровка от 2002 година, неизбежно ще направи сравнение с това, което видяхме сега. Нека напомня на по-младите ни слушатели, че 2002 година в театралния център Дубровка се втурнаха около 30-40 терористи, които застанаха на сцената и които предявиха определени искания. Да бъдат освободени някои от чеченските бунтовници, да има свобода и независимост за Ичкерия, както те наричат своята страна и така нататък. Но тук нямаше никакви искания. Тук нямаше преговори, тук нямаше заложници. Тук нямаше изобщо желание за контакт. Тези хора бяха дошли да убиват и да се тръгнат. Затова съм склонна да мисля, че не става въпрос за вътрешна нелегална терористична организация, по-скоро за ислямска държава. Стана въпрос, че може би това е афганистанската клетка Хорасан, може би и така да е. Добре, сега не им ли се получи прекалено лесно? Това е другия въпрос, който си задаваме, защото Русия вие посочихте най-големият атентат преди 20 години, преди повече от 20 години. Русия се справя с други по-малки атентати. Въобще е държава, която е свикнала на ислямски терор и съответно е взимала адекватни мерки. Какво стане сега? Всъщност, вие ме питате дали руските служби за сигурност са организирали този атентат или са проспали? Да, дали са организирали, да знам, ама ми изглежда, че са го проспали. Не е изключена тази версия. Защо казвам това? Защото вие знаете, че от няколко разузнавания, италианското, американското, говори се, че канадското разузнаване, са били получени още към 8 март сведения, че се готви нещо такова, но те бяха окачествени от руския елит като сведения, които единствено целят да заботират изборния процес и съответно да бъдат провокация към него. Ето защо не беше обърнато специално внимание и не беше поставено като приоритетна задача. Вие знаете, че която и да е служба за сигурност, крайна сметка е една административна структура, която ако не наредиш на някой да се занимава с нещо, той няма да се занимава с това. В крайна сметка на 11 септември също имахме административен проблем, защото там пък службите не обмениха помежду си информация. Ето защо, освен това да не говорим, че драмата с този теракт се развива на терористичен акт, се развива на фона на почти едногодишните и половина, на една година и половина опити
да бъде сменен сегашния началник на ФСБ в Москва и Московска област. Забележете, че той контролира Москва и Московска област. За 2 години, за година и половина той не беше свален, но няма съмнение, че един терористичен акт би довел до неговата оставка. Да не говорим, че една голяма част от персонала на тези служби, вместо да пази руснаците от терористи, избива украинци. Те са в зоната на бойните действия. Така че нищо чудно да са го проспали. Не казвам, че не са имали информация. С информация с положително са имали. Но защото не е възможно да нямат в една столица, която по време на COVID, а след това и по време на войната с Украина показа един чудовищен механизъм на контрол. Това е един град, който буквално е залят от камери, който е залят от лицево разпознаване, от шаблони, не знам още какво. Много е трудно да се ми там без да си има информация за този, който минава. Не казвам, че не е имало информация, казвам просто, че не са взети мерки по повод на тази информация. Освен това, да, има информация за модността на силите за сигурност. Отиват половин час след началото на стрелбата, около час и половина се мотая, докато започнат някакви действия. В същото време пък след това са доста бързи при залавянето на терористите. Ами аз гледах доста внимателно разположението на картата на концертната зала и всеки, който се вгледа, ще види, че на около 300-400 метра там се намира един от, не участък, може би бюро или служба на Федералната служба за сигурност, която разполага с свои собствени, разбира се, подразделения за действие в критични ситуации. На по-малко от километър е съда. В самата концертна зала Министерството на вътрешните работи има свое поделение. Росгвардия пристигна 1 час след цялата работа. Така че на мен ми изглежда отчутващо, че през тези 18 минути, в които руските журналисти пресметнаха, че са били вътре терористите и са успяли да свършат това, което са свършили, на мен ми изглежда отчутващо, че за това време никой нито е дошъл, нито е забелязал. В крайна сметка това е пожар. Горяли са 12 декара, 12 хиляди квадратни метра. Цялата зала е 38 хиляди квадратни метра. За да получите представа, Двореца на културата, Националният дворец на културата е 120 хиляди квадратни метра. Тоест, тя е 3 пъти по-малко от него, но и 3 пъти по-малко от него, това е голямо нещо. Би трябвало да се забележи бързо. Да, би трябвало да се забележи. Ако ми позволите, обаче няма да се съглася с вас за бързото им залавяне. Помислете си къде ги заловиха. Заловиха ги едва след като достигнаха Брянска област, нали така? Това се случи, да. И през това време запътували със същата кола, с която ги очаквала пред залата и не са я сменили, дори номера не са сменили. В крайна сметка всички сме гледали криминални филми и на мен това не ми изглежда много редно. Версията на един руски журналист беше, че не са сменили колата, защото са сменили терористите. Тоест, предположението беше, че са подготвени 2 екипа, които са еднакво облечени и горе-долу сходни по физически данни, защото в крайна сметка идентификацията, че принадлежат към ИДИЛ, беше така направена на базата на облеклото и на принта, който виждаме върху фанелките на тези, които са задържани. Да не говорим, че тези, които бяха задържани, единият с отрязано око, който беше принуден едва не да го изяде, защото му го натъпкаха в устата. Другите са насилени от всякъде. Един от ползвателите на мрежата коментира, че ако тези слаботелесни младежи са били подложени на такова отношение, то нищо чудно да признаят и това, че са извършили атентата срещу Кенеди в началото на 60-те години. Тоест има подозрение, че просто са подменени виновниците. Да. А това, което намеква Путин, или право си го казва, че едва ли не им е бил сигурен коридор да избягат в Украйна, това не е ли също гаф на руската страна? Ако е така, защото се предполага, че тази граница с държавата, с която водят война, би трябвало да е много, много строго охранявана, че да може да си минават някакви терористи.
Разрешете ми най-напред да кажа, че това беше очаквано. Путин не споменава в речта си, която, забележете, произнесе едва 19 часа, не спомена нищо за Ислямска държава, но за сметка на това пък в последващите му изявления и изказвания Ислямска държава присъстваше в тясна връзка с украинците. Това беше очаквано, разбира се, защото кой ако не украинската държава, е най-изгодният, да кажем, извършител за Путин и за неговата клика. Що се отнася до това, дали наистина им е бил осигурен, че говори за Русия, че за Русия лошо говори за Русия, но това е факт. Но аз бих казала друго. Там, откъдето те се претендира, че е бил подготвен коридора и безопасният прозорец за минаване, е зона на бойни действия. Как се минава през зона за бойни действия с подготвен коридор и прозорец? Това е доста трудна при хаотичните бойни действия и при динамиката на сражението, което има. Да, би трябвало да е доста трудно и това, което казва той, може би трябва... но къде да търсиш такъв човек да му зададат въпроса ми? Господин президент, значи вие тук бавна реакция по време на атентата, след това ни казват, че и границата ни не е охранявана. С вражеска за нас държава. Нали? Разсъждавам от гледна точка на тях. Ако някой се замисли, какво му казва президента му? Точно така. Съвършено вярно. Съвършено вярно и това във всички случаи не е в полза на Русия, защото самият атентат малко поразклати, и то не е малко, ми сериозно поразтърси образа на Путин като силния мъжака и силния мачо, който е в състояние да осигури безопасността на своите граждани. Оказа се, че това не е така, че той не е в състояние да осигури тази безопасност. Затова и някои руски медии излязаха с позицията, че атаките срещу Киев след това са отмъщение за онова, което се е случило в Москва. Да, разбира се. След като не можем да хванем терористите, що па да ни избиваме жени и деца? Странно. Същия Путин, в крайна сметка, преди да навлезе в... не само във войната в Украйна, още преди това скъса връзки с Запада до голяма степен, но преди това си сътрудничеше именно с Съединените щати по линия на тероризма сериозно. Да, имаше такъв момент, но ситуацията беше толкова очевидна, че всеки отказ от сътрудничество би изглеждал странен. Добре. Това на мен много ми напомня за странните действия по времето на бунта на вече покойния лидер на Вагнер. Когато той с частната си армия успя да стигне почти до Москва. Сега, тогава беше изтълкувано, тъй като всичко приключи с договорка, че едва ли не това е било театър. Ама той после беше убит. Тоест не е било много театър. Какво става, че наистина такива терористи или лидери на частни армии да си позволяват такива действия безнаказано и бързо? И да се разхождат на парад. Да, за мен изводът е, че властта на Путин може би не е толкова железна, колкото изглежда на пръв поглед. От друга страна обаче не трябва да си правим никакви илюзии, че руснаците не го поддържат. Те го поддържат. Мои приятели от Москва наскоро ми писаха, че града прилича на Москва от 1937 година, когато всеки пише донос срещу всеки и когато населението е взето от една шпиономания, а бащицата там седи горе, наблюдава и той е спасител за всички. Така че, моля ви, никакви антивоенни движения в Русия няма и няма да има. Погледнете реакцията на Навални, на смъртта на Навални, колко човека дойдоха. В среднение с населението на Москва, това е, извинявайте, един петол хора. Така че... Не, аз не говоря за антивоенни протести, а за това какво видя целият свят, и с лидера на Вагнер и с това сега. В уж Москва, която казват ваши приятели, е обзета от шпиономания. И така да е, и да се шпионират. Резултатът е, че някакви радикални ислямисти избиват невинни хора. Да, резултатът всъщност е в това, че Путин, или по-скоро моя извод е, че Путин може би не е толкова, хватката му не е толкова желязна.
но няма кой да се противопостави, защото той е поддържан от населението. И каквато и да е ватката му, колкото и да е разхлабена, и то до там разхлабена, че да може Пригожин да се разиграва коня в столицата, както ти казваш, или да се разиграва коня Ислямска държава, все тая, няма кой да го свали. Той ще продължи да бъде там, за съжаление. Добре. Друго, което можем да добавим, аз направих уговорката, че действително заради информационното затъмнение и така нататък, враждебността между Запада и Русия, информацията е доста оскъдна, доста разнопосочена, но нещо, което сме пропуснали, прави впечатление. Мисля, че засегнахме най-главните въпроси, с изключение на този, че много руски правозащитници, които се намират извън Русия, поставиха редица въпроси, на които за сега няма отговор. И тези въпроси не са случайни. Тези въпроси касаят действията на службите за сигурност, тези въпроси касаят непоследователността на събитията и непоследователността на тяхните действия. Най-сетне тези въпроси касаят и ни дават възможност да се размислим и да помислим чия сметка и в чия полза най-сетне беше извършен този акт. Смятам, че всички, които смятат, че беше извършен в полза на Украина, силно и дълбоко грешат, защото Украина е тази, която най-малко има полза от подобен. Най-малкото, ако се докаже такова нещо, Украина ще спечели много черни точки пред света. Едно на ръка. Не вярвам някой да одобрява подобно зверско действие. Това макар и от нападната държава. Разбира се. Освен това всички знаят, че след подобни терористични действия, от обекта на терористичното действие много твърдява курса си. Така че може да се очакват нови жестокости от страна на Русия. Защо и е на Украина всичко това? Не мога да кажа дали този атентат е бил организиран с сътрудничеството на руските служби на сигурност, но мога да кажа едно. Той дойде точно като дюшеш на Путин, както и дойде като дюшеш и нападението на Хамас над Израел, което се случи точно на рождения му ден и което му помогна да изпълни цели, които той иначе посмъртно не би изпълнил. Има ли проблем с мобилизацията на руснаците в европейската част? Да се притеснява да ги мобилизира? Като почна да ги мобилизира, ще видим. До сега европейската част не изпитваше ударите на войната толкова силно, защото се мобилизираха главно хора от Якутия, от така далечни краища, от области, които са много далеч от центъра. Започна ли мобилизация в центъра на Русия, може би нещата ще се променят леко, но аз не очаквам сериозна промяна. Защото ето, включително Украина има проблем с това. Живелите в по-европейската част украинци предпочетоха дори да избягат в Европа, не да се сражават. Това направиха и руснаците, да, си спомняш. Да. И точно тези, които са свикнали с нашия начин на живот, руснаци и украинци, не им се воюва, очевидно. Точно така и не само на тях. Deutsche Welle публикува, ако си спомняш, една статия на Веселин Стойнев, която беше много показателна в това отношение. Кой би воювал, като би война. Оказва се, че тези проценти не са характерни само за нас, за Русия и за Украина, но те са характерни за цяла Европа. Нормално. Което е нормално, всъщност. Разбира се, че е нормално. Но от друга страна, аз пак казвам, не очаквам сериозна съпротива на населението, независимо от това, че така мобилизация ще бъде обявена. Очаквам нова вълна, която да излезе от Русия по всички възможни и невъзможни начини, през Централна Азия, през Казахстан и през къде ли не още. Бежанци? Но не очаквам това да доведе до разплащане на властта на Путин. Поне с оглед на изборните резултати няма причина да очакваме да бъде разклатен, да. При 78% подкрепа от населението няма никакви основания да се притеснява за нищо. Добре, благодаря и професор Дронзина за този анализ. Дано имаме по-малко случаи от такъв характер за бъдеще. Щастлив ден за вас и за вашите зрители.
Благодаря ви. Скъпи приятели, ако ви е харесало видеото, харесайте го с един палец, коментирайте темите, споделете видеото, за да достигне до повече хора. Благодаря на всички, които го правите до момента. Благодаря на тези, които помагате чрез Patreon, Revolut и членство в канала. Това е от мен за сега. Абонирайте се за канала. Натиснете камбанката, за да е сигурно, че до вас веднага ще достига най-новото видео.